Последен ден, в който автомобилите трябва да бъдат подготвени за зимни условия. От утре пътната полиция започва да глобява шофьорите, ако гумите им не покриват изискванията за безопасност. Повече разказва стажант-репортерът ни Стефан Стефанов. С настъпването на студеното време в магазините за гуми е пълно с клиенти. Един от тях е Иван Иванов. Аз принципно слагам винаги зимни гуми, когато е зима, и летни, когато е лято. Не правя компромис с гумите. Зимни, летни или сезонни. Какви са разликите между основните видове гуми, питаме специалистите. Разликата между зимните и летните в шарката е сериозна. Летните гуми са канални гуми, така наречените, с прави канали, с цел да изхвърлят вода. Зимните гуми са тип елхичка като шарка, с повече ламели, за да може да имат сцепление при заснежени обстановка. Сезонната гума е предназначена за всички сезони. Тя не може да има характеристиките на изцяло лятна гума или на изцяло зимна гума. Това е компромис. Изборът на правилни гуми е от голямо значение за безопасността на пътя. Автомобилът има 4 основни точки, които контактува спрямо пътните условия. И това са ни гумите. Ние ако нямаме хубави гуми, това значи няма да имаме стабилност на пътя. Сами видяхте при тези условия колко добре спира автомобила. Само че когато е на сняг, той няма да спре по този начин, ако нямаме зимни гуми. Гумата контактува с асфалта. Важна е температурата на асфалта и много малко от хората го отчитат това. Всички гледаме температурата на въздуха. От утре пътна полиция започва проверки за качеството на автомобилните гуми. Макар в закона да няма специална дефиниция за зимни гуми, униформените ще следят дали дълбочината на протектора е поне 4 мм. Ако грайферите са износени под този праг, глобата е 50 лева.